новите ми вдъхновения от днес. Само трички. Колкото толкова. Водна виолетка и шипка. Бахови есенции. Отдолу ще напиша описанието, направо съм го снимала, че е доста дълго. Такова виолетско изобилие. Лилаво. Кралско. Обожавам да творя моите сапуни. Обожавам. Прекрасна енергия. Такова вдъхновение, такава радост, такава нежност. Уникални са просто. Обожавам ги. Прекрасни. С етерични масла. Толкова са малки и нежни, а всъщност толкова силни и мощни. Величествени. Величествени.